Събрали сме се в този емоционален ден по повод края на един важен етап от живота ни, в който усилията на всеки един от нас днес ще бъде възнаграден. Смея да твърдя, че тук научихме един много важен урок, който не е описан в нито един от учебниците. И то е как да се справим с живота, който ни предстои от тук насетне. Благодарности към доцент Пържанова за това, че бдеше над нас като майка орлица, познаваше проблемите ни, радваше се на успехите ни и поздравление за това, че успява да сформира екип, който ни накара да се чувстваме като тях от едно голямо семейство. Специални благодарности и на хората зад кулисите, администрацията, тези, които се озоваваха на нашите потребности и сърдечно ни оказваха съдействие. Тяхната отдаденост и човечност допринесе за по-лекия път до тук. Пред нас се откриват едни нови възможности. Пътя към успеха ще е труден. Надявам се всеки един от вас да е уверен, че е възможно на най-доброто място, от което да е максимално полезен за себе си и за околните. Представете достойно името на университета. Пожелавам ви да бъдете здрави, уверени и удовлетворени от живота.